аз съм Радшек за Хиляди и днес ще снимам как татко кара кола. Абе, Мартине! Снимай колата! Айде пали бе, тате! Ето вижте колко място има. Ано, пред колко? Айде тръгвай! Дай назад. Голям ще остане, че не разпомогаваш на друг. Не е вкарал първо. Хори, знаете, ако не ме чувате просто тук някакви барбара. Включи първа! Дай напред и тогава назад. Ге, угаши колата! Ти си също. Вече имам специален фон. Хора, чувате ли този звук? Аз ясно. Имам специален фон такъв за игра. Дай, дай, още! Ето така. Той татко не може да кара кола, хора. Та хора, чао-чао и до нови срещи. Аз бях RadoHex 2000 и чао-чао!